И какво са хора, съм Реземеге и това е втори епизод на Нека пробваме. И съм ви спретнал едно бързо отборче между два национални отбора, хибрид между Франция и Испания. Този клип е специално за един пич, който ме накара да играя с Дрогба. Ето го Дрогба. Но понеже ако го сложа, вижте какво става, то сега е 98 км, а като го сложа паза с още 2. Така че не искам това да става. И искам да играя Дрогба на 10 кемистри. Така че ето ги другите. Както и той да играе. И Канте да играе на 10 кемистри. Така че и ще пусна Дрогба още в началото на матча. Така че нека да започваме с матча. Добре хора, върнах се на студио на Edpitch. Това е за теб специално Дрогба Лиза. Веднага, щом се случи нещо, когато съдят се намеси, не знам дали ме разбрахте, тич, сорка, ако не сте ме разбрали. Ако той беше гол, брат. Добре, Бензема излиза, Дрогба влиза. Айде, стягаме се. Ето го. Исках да го намериш напред и да го копнеш. Добре хора. Значи, сори, че не говорих. Аз се концентрира адски много. Да се сърка. И до една степен изключих, че снимам. Абе, пусти става. Тичи, тази част можете да я видите, може би на забавен кадър, ако не забравя да го сложа. Така, Дрогба! What? Yes, бе! Мега якия гол, брат. Братлета. Абе, крицости. Глей. Няма го запазваме. Този гол ще бъде просто паметен. Не, този гол е просто паметен. Добре, браво на Уилиам. Добре го изпълня. Чакай, че чак да се задавя, бе. Още хора са кефя, бе. Фаул. Добре. Айде, момчета. Можем. We can. Ние можем.
Андрес Иниеста. Иниеста! Ма ти си голям педерас, Иниеста. Педерас си, брат. Не. Не, бе. Стига, бе, брат. Ние играта просто иска да завършим наравно с Челси. Ако завършим наравно с Челси. Добре, бе, хора, не знам аз какво правя. Не, разбирате ме, не знам какво правя. Айде, бе, хора, бе. Дидие Дрогба се измъква. Измъква се Дидие Дрогба! Езуе! Езуе! Уе! Ари, уе! Камон! Хвани я тая, бе, Бегович. Под тебе мина. Ма и аз някакво до него са кефя, бе, голем си. Голем си, бе, Дрогба. Дрогба! Аре, няма да ни вкарат. Ако трябва целият отбор сега защита. Yes. И добре, хора, надявам се клипа да ви е харесал. Ако е така, дайте хент нагоре, демек лайк. Коментирайте долу в коментарите и до скоро.